Здрасти! Днес видеото ще бъде малко по-различно. Часът е 8:10. Обикновено по това време разхождаме бинго, преди да закараме Никола на градина. Днешният влог ще е посветен на бинго, тъй като от много години се каня да направя нещо подобно, да ви запозная с него, да ви разкажа неговата история, как се появи той в живота ми, как минава неговото ежедневие. Бинго се появи в живота ми преди почти 9 години. За един мой рожден ден, когато значи съм навършвала около 21. Много исках да си имам куче и така си избрах Бинго. Намерих го в един магазин специализиран за животни. И историята е много интересна, защото общо взето имаше в тези магазини, знаете как слагат кученца по няколко, и всички, когато видят човек, почват да подскачат, да лаят. Имаше йорки, имаше чихуахуа, имаше още някакво друго куче и Бинго. И Бинго беше единственото куче, което по никакъв начин не отразяваше посетителите на магазина. Той си спеше в един ъгъл и изобщо не му пукаше кой минава, кой отминава. Затова аз реших това да е моето куче. В магазина ми казаха, че ще има адаптационен период, в който той може да скинти, да лая, да не се чувства окей в новата среда. Но той просто си дойде в къщи, след това влезе си, легна си и си заспа. И така си спи вече 9 години. Породата на Бинго е шицу. Колкото съм запозната с тази порода, тя е доста, доста древна. Китайските императори са имали такива шицу кучета, даже има такива, в интернет може да се намерят такива стари рисунки на императорите, където отстрани до тях, до трона, стоят по две шицута. Името му е доста смешно. Оп! Името му е доста смешно, измисли го една моя приятелка. И в последствие, вече след като имам дете, скоро ще имам две деца, осъзнах, че това е името на най-известното куче от детска песничка. Нали знаете песничката? B-I-N-G-O, B-I-N-G-O. Та, просто Бинго е абсолютен фурор навсякъде, където има деца, защото те си мислят, че той е кръстен на детската песен, но всъщност преди 9 години, повярвайте ми, нямах никаква представа за тази песен. Но пък сега и Никола е много щастлив и с гордост казва, че кучето му е Бинго от песента за Бинго. Ей, къде е пръчката? Ей, дръж! Е, това упражнение, ако го направим 3 пъти, е заспал след това тук на площадката директно. Въобще не обича да си играе на дръж пръчката. Предпочита да си вземе пръчката, да си я подъвчи малко и да си ходи да си спи. Така изобщо не го занимайте с такива активности. Дай пръчката, айде! Айде малко движение, малко сутрешна гимнастика. 1, 2, 3, 4, 5. Дръж! Ох! Не ли намираш? Трудна работа. Къде? О, Боже! Изобщо не е там. Не, това не е твоята пръчка. Не, не дей да мамиш. Това не е твоята пръчка. Разхождаме го по два пъти, сутрин и вечер. След това, съответно, закусва и вечеря. И през другото време си стои в къщи и си играе. Когато сме си в къщи, се занимаваме с него. След разходката измихме лапите на Бинго и получаваме една пратка от Purina Pro Plan, които са наши приятели вече от много години. И се доверяваме на тяхната храна с Бинго. Ела да си видиш, айде за теб е това. Ела. Ела да видиш какво има за Бинго. Сега отваряме. Тате, слез долу да видиш. Има кутия специално за Бинго този път. Първо, картичка. Виж, това си ти нарисуван. На какво ти мириш? Усещаш ли? Я, виж. Картичката и какво е нарисувано? Самичкия Бинго. Самичкия Бинго? Да. И пише Бинго. Извинявай за външния вид на картичката. Нашият четирикрак екип в Purina много я хареса и искаше да я изпрати лично. Праща весели поздрави и върти опашка. Ние от Purina сме запознати с факта, че кучешкият живот не е лесен.
Чесането по корема никога не е достатъчно, игрите навън не стигат, а козината не винаги е толкова лъскава, колкото би ти се искало. С една дума знаем, че никак не е лесно да бъдеш куче. Това е и причината да държим този подарък в лапи. Искаме с него да ти покажем, тя да видим подаръка. Уоо, бинго! Какво е това? За теб ли е? За теб ли е, Палео? Това е кучешка храна за бинго пюрина. Какво пише тук? За малки и мини кучета. Бинго малък ли е? Не. А колко е голям? 3, 2. Колко килограма е бинго според теб? 305-50. 305-50. Имаме си един кон вкъщи. Да, искаме с него да ти покажем колко те харесваме и да ти помогнем да заслепиш всички в парка. Ето, Земя, искаш ли да го нахраниш? Да. Айде. Затова сме ти подготвили и много специално спа преживяване. Само за теб. О, е! Наслади се на храната, която ще откриеш в този специален подарък. Хайде първо да отидем на спа ден. Да го изкъпят там, ще го къпят и ще го постригват и ще го сложат този шал. И после да го видим дали ще е красив. Искаш ли? Хайде да отворим храната, да му дадем закуска. Искаш ли? Да. Добре, отворихме пратката от пюрина и сега ще дам на бинго да си хапне. Това, което иска да ви кажа всъщност е, че единственото по-специфично нещо за него, свързано с породата, наистина е козината, която трябва да се поддържа, трябва да се храни с много качествена храна. През годините естествено се е случвало да му даваме по-компромисна храна и това веднага се отразява на козината, тя започва да пада, появяват му се различни ранички, изобщо кучето се вижда, че не се чувства добре, затова наистина залагаме на храна, която е с качествени съставки, която е подходяща за кучета, които са с по-специфична кожа и с по-специфична козина и с по-чувствителна кожа. Вкусна ли е бинго? Вече съм в колата, както разбрахте. Днес ще е ден посветен на бинго. Той получи страхотен подарък за разкрасителни процедури, къпане, постригване и не знам какво ще му правят, сега ще разберем. Така че ето го, той е тук. По принцип се качва на седалката, но сега влезе в някаква огромна локва и лапите му са кални и мокри, затова му казах да стои долу, той е много посушен. И сега много се радвам, че той има такъв подарък. Обикновено неговата поддръжка на козината се случва през месец и половина-два, т.е. го постригваме на такъв период. Тогава го и къпят, иначе отделно вкъщи си го къпя, когато сметна, че е необходимо. След всяка разходка му миеме и лапите и общо взето това е поддръжката, но така грумингът е много важен за тази порода, защото тяхната козина расте като човешката коса. Тя не спира да расте, т.е. ако не го постригваш с месеци, тя става много дълга до земята, но ние не го оставяме с толкова дълга козина, защото това наистина изисква изключително търпение, поддръжка, всеки ден сресване, специални шампуани, балсами и така нататък. Ние просто нямаме толкова време и в София е изключително мръсно и колкото и да го поддържаш, просто след всяка разходка ще трябва къпана и сушена, което отнема много време, така че го поддържаме с средно дълга козина за неговата порода. Сега ще видим и в салона какво ще ми предложат като прическа. Какви са тенденциите за шицу 2022? Намерихме салона, казва се Доктар. Не сме идвали тук. Се надявам да се погрижат добре за него. Ето тук влизаш, тук. Вече е нареден, готов. Решихме, че разкрасителните процедури те са леко оформене. Това беше постригване, не постригване, оформене. Рязане на ногти. Ето. После ще му правят някаква специална, как се казва това? Озонотерапия, която е в тази ваничка. А ти ще даже ще заспиш. Кеф ли ти е? И после сушене и парфюмиране.
Имате ли парфюм за куче? Аз за първи път присъствам на кучешки спаден. А колко често трябва да се постригва едно куче, е такъв, такава порода, примерно, за да му е окей? От 4 до 6 седмици. Значи точно влизам. Аз казвам, че между месец и половина, два най-много. Бях го оставила лятото 3 месеца и беше просто потърсаващо състояние. Нещо от поддръжка. Да. Аз излезнах от салона, за да оставам момичетата да се погрижат за Бинго на спокойствие, да не им стоя на главите. Те имат още около час работа. В момента той е на такава озонова терапия, след което ще го изсушат и ще го подстрижат и оформят. Ще подстрижат и оформят козината. Преди няколко дни всъщност открих по кожата на Бинго едни такива петанца, по-изсъхнали, като тип пърхот все едно. А сега и момичето ги видя, аз не съм го водила на ветеринар, тя каза, че няма нищо притеснително и според нея е точно алергия от храна. Така че в много правилен момент Пюрина Проплан се включват в нашето ежедневие и по-скоро в храненето на Бинго, защото тази храна, която ви показах по-рано във влога и която всъщност той ще започне да си хапва, е за чувствителна кожа. Тя каза, че е обогатена с някакви съставки, които помагат кожата да се възстанови по-бързо и да се изчисти от такива неща. Така че се надявам да му повлияе добре и наистина да има добър резултат след храната. Ако ще ви покажа крайният резултат на моят красавец. Готов ли си ти, Шуши? Боже, боже. Чакай, спокойно, че те режат. О, какво е мекичко козината. Тесона. Леле, лапите. Ева как видите, топки лапи. О, много си хубав. Много си хубав. Айде, финален елемент. След разкъсителните процедури вода Бинго ме е така малко да го видят хората. Харесва ли ти Бинго? Виж колко е сладък. Чистичък, мекичък. Има си и шалче, дето пише Бинго. Видя ли го? Да знаят всички как се казва. Ето го и готов Бинго, леле. Колко хубаво мирише! Бинго е готов. Премина супер спешно спадения. Благодаря на Пюрина, че ни направиха такъв хубав подарък. Това наистина е супер щастлив. Сега го доведохме на една слънчева есенна разходка. А вие очаквате нещо супер интересно с Пюрина, може да следите тяхната фейсбук страница, моя инстаграм. Изобщо ще има много готини неща през следващите седмици, които ще се случат. Благодаря ви, че гледахте това видео. Чао и до скоро!